Госпожо председател, господин министър, съгласно решение 489 от 19-7 юли 2018 година за търсене и проучване на полезни изкопаеми в площ Златуша, област София град, Софийска област и област Перник, издадено от Министерство на енергетиката, се предвижда да бъдат направени сондажи върху 13 площадки в района на община Божурище с краен срок 30 юни 2024 година. В тази връзка Изпълнителна агенция по горите е издала 7 позволителни за сеч на дървесина в района на сондажите, като общото разрешено за сеч количество е около 918 кубични метра. Срокът за тази сеч е също 30 юни 2024 година. Община Божурище, Софийска област, има общ устройствен план от 2019 година, съгласно който в районите, разрешени за проучване, са предвидени зони за отдих, спорт и туризъм. За 2024 година в бюджета на община Божурище е предвидено изграждането на веломаршрут, който преминава в посочените зони за сондаж Божурище, Пожарево, Златуша. Плановете на повереното ви министерство и започналите дейности доведоха до огромно напрежение и недоволство на жителите в района. На 18 март 2024 година се проведе мащабен протест пред община Божурище и участващите наброяваха над 1500 души. На 14 март 2024 година е гласувано предложение в Общинския съвет на Божурище за провеждане на местен референдум против разрешение 489 от 19 юли 2018 година за търсене и проучване на полезни изкопаеми в площ Златуша, Софийска област. Разрешението е подкрепено от общинския кмет и общинските съветници. В разговорите си с местните жители разбрах, че хорското недоволство няма да стихне и те не желаят на тези места да се добиват полезни изкопаеми. Предвид горе изложеното, моля да ми отговорите на следния въпрос. Предвиждате ли предприемане на действия от ваша страна по прекратяване на процедурата по сондаж и добив на полезни изкопаеми в площ Златуша, област София град, Софийска област и област Перник? Благодаря.